Друг много ценен съвет е, когато храните бебето с шише, с мляко за кърмачета, да го храните в позиция, която е същата, в която го кърмите. Стремете се отново да бъде гушнато, отново да бъде притиснато до вас, да има този физически контакт, който го има естествено, когато кърмим бебетата. И много е важно да не оставяте бебето да се храни само в кавички, в леглото или в кошарката или в бебешката количка, като му подпирате шишето с одялце или хавлийка, тъй като тогава няма да имате емоционалната близост от храненето с вашето дете, която иначе бихте имали, ако го кърмите. При смесено хранене бих искала да ви посъветвам също така по отношение на режима на хранене на бебето, да не си позволявате да редувате хранене от гърда с хранене с адаптирано мляко или хранене с шише. Тоест, примерно в 6 часа да го накърмите бебето, в 9 часа да го нахраните с шише и да разчитате, че в 11-12 часа то ще иска отново да случи. Имайте предвид, че ако следвате такъв режим на хранене с редуване на гърдата и шишето, рискувате бързо да намалите производството на кърма. Тъй като когато гърдите се стимулират по-рядко, т.е. когато се прескача хранене, те започват и да произвеждат по-малко количество кърма и съответно крачката до отбиването на бебето е много близко. Млякото за кърмачета, освен това вече споменах, се усвоява много по-добре, ако се приема успоредно с макар и малки количества кърма, заради ензимите, които съдържа кърмата, така че добре е първо да дадеме детето да посучи и след това да дадеме да се донахрани, ако има нужда от млякото за кърмачета. И не на последно място, ако наистина има макар и малко количество кърма, това предпазва до голяма степен бебето от отчувстваване към белтъка на млякото, на кравето мляко, от алергична реакция на практика към кравето мляко. Не ни гарантира, но намалява риска всъщност от възникване на такъв проблем. Какво количество мляко за кърмачета да даваме при този начин на хранене, така нареченото смесено хранене, т.е. когато го дохранваме след кърмене? На този въпрос трудно би могло да бъде отговорено универсално. Бих казала, че какво количество адаптирано мляко ще дадеме на бебето за дохранване, зависи от неговия апетит. Както и възрастният човек, така и новороденото и малкото бебе кърмачето има един непостоянен апетит. Както в рамките на денонощието, така и в няколко дни един след друг. Много често сутрин децата са по-гладни, съответно приемат по-голямо количество мляко. В следобедните часове те искат по-начестичко да хапват, но пък изяждат по-малки порции мляко. Имайте предвид, че всъщност апетита му зависи от много фактори на бебето и съответно количеството добавка, която то ще изяде, добавка от мляко за кърмачета също ще бъде различно. Ще има случаи, когато ще изяжда цялото количество, ще има случаи, когато почти нищо няма да изяжда от шишето. Много често в сутрешните часове, тогава когато майката се е починала, когато гърдите са произвели по-голямо количество кърма, много често тогава и количеството кърма, което бебето изсуква, е по-голямо и то даже няма нужда от добавка от мляко за кърмачета. Няма да има нужда изобщо да бъде дохранвано. Моя съвет е в такива случаи, когато ви остане млякото в шишето, млякото за кърмачето, когато остане в шишето, да не го запазвате за следващо хранене, а да го изхвърлите. Тъй като иначе рискувате да възникнат храносмилателни проблеми с вашето бебе. Малко или много в процеса на ядене от шишето, в самото мляко е попаднали са малки количества слюнка, съответно млякото е замърсено с бактерии от слюнката на бебето, които могат да доведат до промяна в състава му и да причинят храносмилателни проблеми, ако по-късно, примерно след 3-4 часа, отново предложите това мляко. Така че най-добре да правите по-малко количество и това, което остане, да се изхвърля. Сега ще се спра на втората схема, когато става въпрос за заместващо хранене. Тогава, когато нямаме никакви количества кърма и изцяло храним бебето с мляко за кърмачета. Бих искала да ви дам няколко съвета.
ако ви се налага да храните по този начин бебето, много е важно да си подсигурите по-голям брой шишета. Поне по едно шише за всяко едно от храненията за деня. В зависимост от това на каква възраст е бебето, може да се наложи да го храните 7-8 пъти. Или ако е по-голямо, може да го храните 6-7 пъти. Зависи на каква възраст минавате на такова хранене. Съответно, трябва да имате и биберони към тези шишета. Желателно е да бъдат с малка дупка, за да може бебето да суче по-продължително от шишето. Приготвяйте млякото непосредствено преди да нахраните бебето. Разбира се, в началото, първите 6-7 месеца е добре това да става с преварена, охладена вода. Спазвайте точно инструкциите за приготвяне на млякото. Особено когато става въпрос за дозиране на мерителните лъжички. Не си позволявайте да ги препълвате и да правите мляко с лъжички, които са с връх. Те трябва да бъдат равни, даже добре да бъдат заравнявани с нож. Защото в противен случай млякото ще стане много по-концентрирано, съответно много по-калорично и съществува риск, ако храните редовно бебето с такова по-калорично мляко, да го прехраните или пък съответно да му предизвикате кръвоснователни проблеми. Важно е, когато храните бебето с мляко за кърмачета, да проверявате температурата на готовата смес. Най-лесно това става, като капнете просто върху дланта си една-две капки, за да не изгорите бебето. И техниката на хранене с шише, само ще припомня за тези от вас, които може би не знаят, че е много важно да държите шишето под такъв ъгъл, че в биберона да не влиза въздух. Биберона да е изцяло напълнен само с мляко. В противен случай бебето гълта въздух, съответно дува се, по-често урига, може да има по-често колики и разбира се по-често повръща след храненето, тъй като покрай въздуха, който излиза, се увлича едно количество от погълнатото мляко. Така че нека да бъде шишето така наклонено, че да няма възможност вътре да влиза въздух. Задължително гушкайте бебето, особено ако то е изцяло на заместващо хранене, осигурете му този емоционален контакт, който иначе би имало, ако го храните по естествен начин. Имайте предвид, че физическият контакт подобрява не само емоционалното състояние на бебето, но подобрява също така и апетита му, т.е. то ще се храни с по-голямо желание и подобрява и храносмилането на бебето. Така че не го хранете в количката или пък в кошарата, а го гушнете. И отново ще припомня да не оставяте бебето само с шише в леглото или в количката. Рискувате да се задави, рискувате да аспирира мляко, то да попадне в трахеята, съответно да има проблеми с дихателната система. А пък ако му създадете така недобрия, даже бих казала вреден навик да заспива с шише с мляко в устата, с биберона с мляко в устата, като една много така неприятна последица ще бъде повишения риск от кариеси на млечните зъбки. Стигаме до въпроса какво количество мляко за кърмачета е добре да се предлага, когато става въпрос за заместващо хранене. Т.е. тогава, когато бебето се храни само с мляко за кърмачета. Има най-различни формули и най-различни подходи за дозиране на млякото. Ако става въпрос за много малко бебе, примерно до 7 дена след раждането, в рамките на първата седмица след раждането на бебето, една от най-удобните формули, по които можем да се ориентираме какво е нужното количество мляко за денонощие на едно бебе, е като изхождаме от неговото тегло и дните, на които е бебето. Ако бебето е родено, говоря за доносени здрави бебета, само тази забележка ще направя, ако бебето е здраво, доносено и е родено с тегло до 3 кг и 200, формулата, по която можем да изчислиме препоръчителните му нужди от мляко, е 70 по броя на дните. Тоест, ако става въпрос за бебе, което е примерно 3 кг и е на примерно 5 дена, 3 кг, 5 дни по 7, 5 по 7 е 350. Това е количеството, което бебето би трябвало да му стигне на петия ден след раждането. Като го разделим на 7 порции, ще получим по около 50 мл
мляко за кърмачета на прием, при условие, че го храним 7 пъти на ден. Ако бебето тежи повече от 3,2 кг, формулата е съответно броя на дните по 80. При по-големи бебета можем да използваме като база за ориентиране какво количество мляко за кърмачета биха задоволили потребностите им, теглото на бебето. До двумесечна възраст около една четвърт от, около една пета от теглото на бебето всъщност представлява и количеството мляко, което би трябвало да му стигне за едно денонощие. Отново го разпределяме на броя приеми за деня. Между 2 месеца и 4 месечна възраст, около една четвърт от теглото, и вече между 4 и 6 месечна възраст, около една седма от теглото, актуалното тегло на бебето, ще ни даде всъщност и нужните милилитри за 24 часа. Има и една много по-проста и може би много по-удобна схема на Световната здравна организация, която за улеснение бихте могли също да използвате, ако имате колебания какво препоръчително количество мляко трябва да консумира вашето бебе. Според тази схема, бебета до 1 месец, до едномесечна възраст, трябва да имат около 8 млечни хранения на ден, по около 60 мл, което представлява около 480-500 мл за цялото денонощие. Бебета на възраст между 1 и 2 месеца, съответно могат да имат 7 хранения с млека за кърмачета. Подчертавам, това са формули за деца, които са на хранене с млека за кърмачета, не са на естествено хранене. Там схемите са съвсем различни. Там разчитаме на естествено регулиране на апетита и на така нареченото изключително кърмене. И така при бебета между 1 и 2 месеца 7 хранения по около 80-90 мл мляко на порция, което е около 630 до 640 мл за денонощие. Бебета на възраст между 2 и 4 месеца вече имат 6 хранения на ден с формула, бебешка млечна формула по около 120 мл или това са около 720 мл за цялото денонощие. И вече при по-големите бебенца до около 6 месечна възраст порцията съответно се увеличава до около 150 мл на прием, съответно до около 850-900 мл мляко на денонощие. Това бяха моите препоръки за захранване на бебетата с млеката за кърмачета. Искам да отговоря на един въпрос, който е зададен от Велина от Варна. Въпрос, който смятам, че има практическо значение, затова ще го споделя с вас. Тя казва: имам син на 3 месеца, който храня с изцедена кърма и дохранвам с адаптирано мляко. Мога ли за мое улеснение да смесвам кърмата и адаптираното мляко в едно шише? Здравейте, Велина! Бързам да отговоря на вашия въпрос. По-добре не дейте смесва млякото и кърмата в едно шише, въпреки че на практика най-вероятно в повечето случаи детето изяжда и кърмата и адаптираното мляко. Ако ги смесите в едно шише, съществува все пак риск то да не изяде цялото количество в това шише, тъй като апетита му е различен от хранене до хранене. И това, което остане на вас, ще ви се наложи да го изхвърлите. Заедно с млякото за кърмачета, което ще изхвърлите, вие ще изхвърлите и някакво количество от толкова ценната кърма, която надали така лесно добивате. Щом се налага да го дохранвате, значи количествата кърма не са чак толкова големи, които успявате да отделите. Така че по-добре е да сложите кърмата в едно шише, адаптираното мляко да е в друго шише. Първо да поднесете на детето шишето с кърма и след като го изяде, ако все още има желание и апетит, може да поднесете шишето с мляко за кърмачета. По този начин, дори да остане нещо във второто шише, няма да е толкова жалко, ако го изхвърлите. По-добре това да изхвърлите, колкото ограниченото количество майчино мляко. Надявам се, че съм ви била полезна. Желая ви здрави деца, хубава вечер и до нови срещи! Надявам се, че ще имате въпроси към нашите специалисти в сайта на Дечко.бг. Хубава вечер!